Видите ли жив охлюв сред ветровитите полета, в слънчев ден, където дъждовете сълзи не проронват. Бъдете сигурни, че ще го смачкате безпощадно до най-високите ноти на последния му писък. Нека почвата с огромната си паст погълне всяка струшена черупка. Но с какво са съгрешили те? Нито един от тях не помни създателя си. Охлювите не знаят кой дом им даде, кой кръвта им пролива или кой с уста им събира. Нито пък вие. Не помните нищо от това, какво той ви преподаде и защо дойде при вас. Че защо ви? Спомени от истини няма. За вас на Създателя ви силата във вашата ръка. Заслужавате съдбата ви да се запише в неговите ходила. По същия начин, както охлюва бъдещето си прозре. Мъртв в чужди крака. Светлосините зеници прогласят бъдещето ти. Няма по-близък цвят до смъртта. Живописни украшения, разпръснати по тревистите пасища и свободните пътеки. Хармония. Нима не ви дадох всичко. Неясни видения, портали, които ръцете ви не притежават, но все така жално посягате към тях. Тъгата бълнува, но аз вас вече не милея. Не вдъхнах ли достатъчно живот в бъдещите ви трупове? Или черепите ви не са достатъчно здрави? По своя образ ви създадох, за да се развиват, за да живеете, за да знаете не могъщество или надмощие, за да знаете любов. Да усещате цялата енергия на света в сърцето си. Нещастници. Вие не се оплашихте от този, който всяка нощ задълбочава погледа си във вас, докато спите. Онзи образ в ъгъла на стаята ви. Този, който само с очи завещава безсънни нощи от страх. Рогата му са по-кървави от тялото ви без кожа. Но вие не се оплашихте. Само неговата светия слушате. Не тази на своя Бог, но милостта от мен я няма. Нямате време и за въпроси. Аз вече дам отговор. И като жертвоприношение, вашата тревога ще бъде дар за мен. Тя ще е единствения звук на земята.
Приятел, многострадалният Даме. Габриел още те помни с ябълката в гърлото ти. Какво? Отричаш ли? Аз втори път ще дойда. Ще навестя земята точно както я създадох. Точно както написах чрез вас, така ще се поява във вас. Но вратите на рая са затворени. Къщата ви не е дом. Тя е временна утеха. Точно както ви я дадох и точно както я пропиляхте. Къщата никога няма да е дом. Защо ме гледате, сякаш не ме виждате? Нима съм невидим пред очите ви. Чувате говор от планини и птиците ви пътища показват. Нима мислите, че това не бях аз? И толкова упорито вие лижете нозете на лъжата си, сякаш не виждате в хоризонта моите тела. Не ги разпознавате по кожите си. Отричате, че отговор има и в лични страдания живеете. Повечето страдат от себе измами, отколкото камъни по телата. Угодни на грехове, от блаженства и мисли от различни светове получавате. Сякаш не знаете кой вашите очи ви даде. Не видите с очите си, нали? Затова и не знаете кой вам ще ги отнеме. Вие никога няма да позрете истинската, ужасяваща трескавина в гласовете си или да прогледнете през очите на единствената сила, която крилата си реже за вас. Неблагодарници. Грозната ви река на властта не връща животи, само погребва. И затова вие никога няма да видите началото. За вас и яснота в човешката ви раса няма да прозрете. Защото гледате само края. Заслужавате си земята точно такава, каквато я превърнахте. Но помнете, вие края си ще видите. Но ще го получите от Създателя си. Спасението не съществува. Вече не.
Когато вашия повелител на доброта и сигурност си обърне гърба. Човечество безлюдно. Краят е начертан. Пренаписане отдавна, там където още вярвахте, че сте едно с мен. От небето камъни ще валят. Раните вечен поток от кървави реки ще оставят. Вместо вода, от скалите ще тече кръв. Вашата кръв. А писъците ви ще живеят в корените на дърветата. Ходилата ви бавно ще се смачкат и костите ще се стопяват. За вашите действия. Само и единствено вие ще плащате. И ще заплатите с животите си. Мойсей ли те обрече, човешко расо? Не си готова за подобна мъка. Не си готова същата усмивка да те наблюдава, докато си мислиш, че си спокоен в съня си. Нито да спреш развълнуването на демоните си, от които аз те пазих. Не си готова тревогата да слепи очите ти. Не си готова да воюваш със себе си в себе си. Нито си готова да се бориш за последния си дъх. Не. Твоята цел е една. Като с един танц. Аз ще отнема. Аз ще отнема. Стопанинът ми. Моето щастие. Стопанинът ми е най-хубавия и най-стройният голден ретривър в целия град. Сребриста жълта козина, сякаш полята от вълшебен пясък и със справедливостта на Темис. Той е най-стилно обличащия се. Винаги ходеше в официален вид, независимо дали е в почивен или делничен ден. Аз обичам стопанина си и той обичаше мен. А аз съм неговия верен домашен любимец. Аз съм човек, само по-бело, с ръце на пода и крака на колене. Желанието да служа за общо щастие. Всеки ден се радвах да взема лицето му, без значение уморено или щастливо. Най-любимо ми беше, когато го целувам по бузите му.
а той спогнуса ме прегръщаше. И естествено, само когато имаше време. Но неговата работа беше наистина прецизна. Изискваше много внимание. Разбирам го, защото повечето време се отдръпваше от мен. Често той ме оставяше без храна и без особено количество вода. Но аз бях благодарен. Бях благодарен за малкото, което ми се дава. Ребрата ми личаха отдалеч. Но аз съм щастлив, че живея с него. Че той е моето предопределение. Най-вече се радвах, че живея с неговото семейство. Жена му и двете му деца. Съпругата му. Тя е най-красивата голден ретривърка някога на земята. Пред нейните приятелки похвално тя обсъжда вида си. Макар да виждах как плаче печално пред огледалото, след като измие лицето си с кожите на охлювите, аз съм сигурен, че тя знае, че е прекрасна. Тя е най-любяща и най-милосърдната майка на света. Техните любящи деца. Порасналото куче лабрадор в така наречения пубертет и малкото им кученце на 6 месеца. Със сигурност най-добрите деца, които съм виждал. И най-забавните. Но понякога не разбирах хумора им. Те се занасиха с мен често. Няма да забравя, когато децата взимаха газовия пистолет на баща си и със смях стреляха по мен на метър разстояние от тялото ми, за да гледат как неспокойно подскачам или бягам. Или когато с присох ме биеха с колан през ребрата, поради изблиците ми на глад. Но аз уважавах семейството си и всички техни недъзи. Често виждах стопанина си, прибирайки се късно вечер, залитайки, размахайки стъклена бутилка с агресия в очите. Помни как веднъж се опита да я замери по мен, но аз го обичам. А неговата любяща жена, тя рядко се прибираше. В повечето пъти в къщата сме само аз и тя, а децата бяха на училище. Тя ме заключваше в банята, докато притеснено чувах стенанията от стаята й. Притеснявах се, тъй като всеки път различен мъж беше влизал в стаята. Иска да помогна, но винаги ме гонеше и риташе, понякога до кръв. Но аз я обичам. Задавах въпроси, защо? Няма ли ми доверие? Не съм ли доказал виновността си? Понякога от самотата, в която тя му оставяше, докато беше тъмна стаята, ме приглушаваше. Също не разбирах защо децата понякога ме постриваха с ножица и вместо козена рязаха парчета от кожата ми, след като ме ръгаха с ножицата, понякога до дълбоки рани. Но аз ги обичам. Обичам семейството си, колкото и различно да е. Аз съм им верен. Обичах го дори, когато ме биеха без причина, когато стопанинът ми се прибираше и сякаш неясно защо изкарваше цялата тежест на света върху мен. Не знах защо го заслужавам, но трябва все пак, като негово куче, като негов приятел и негова опора, да му помогна във всички моменти. Дори това да означава, че може да излезе целия си товар върху мен. Дори физически. Насилието върху мен не трябва да влияе. Аз трябва да съм силен. Не искам да ги наранил. Не желая да наранявам стопаници. Те са най-добрите, но тяхната доброта някак болеше. Най-болеше, когато четиримата ме обграждаха, смейки се. Но когато покажа усмивката си, подарят ме удряха до припадък. Не разбирах греха си. Не знаех, че го заслужавам. Все пак, те са стопаните ми. Те решават кое е правилно и кое не. Дори лактите ми да ме боляха и краката ми да бяха кости. Дори често да ми клатеха гъщата и да траскат крехката ми кожа с ногтите си. Знаех, че всичко си има причина и че заслужавам случилото се. Дори да не знаех защо. Заслужавах го. Няма как да забравя, когато ме взеха в колата, в багажника. Не беше особено удобно, но вярвах, че те са осигурили всичко, за да се чувствам добре. Помислих, че отиваме на почивка и просто за мен нямаше място при тях. Те запалиха колата и тръгнаха на някъде, без да знам на къде. След около 2 часа в неудобна и тясна позиция пристигнах. По радиото от колата чух, че има предупреждение за торнадо. Когато отвориха багажника, видях безлюдна поляна. Идваше облак в най-тъмната гама на синьо-сивото. Усещах студа. Наближаваше градушка. Но къде бяхме? Загледах се наоколо.
Видях идващото бедствие, но щастливеех за това, че ги виждам. След дълго време в самота. Те ме извадиха рязко от багажника за гощата ми и ме стомариха на земята. Почнаха да ме бият. Вързаха ми ръцете с въже и ме удриха през краката. С какво го заслужих, Боже? Но знаех, че Бог не наказва безпричинно. Бог не наказва, когато мрази. След няколко минути на мъчение ми грабнаха ръцете и ме хвърлиха в страни в тревата, търколяки ме през пътя. Детето лабрадор дойде и ритна краката ми още веднъж, след което ме наряза с нож в гърба 4 пъти. След като господарите ми така направиха, вярвам, че го правят за добро. Заслужавам ада. В рамките на още 30 минути ме малтретираха. Очаквах и момента, в който ще видя ползата и грешката си, но какво направих? Те ме доведоха тук само за да ме накажат, но бурята наближаваше. Те видяха. Веднага се скрих в колата. В опитите ми да стана, болката наделяваше. Не можах да се изправя. Но успях да намеря сили. И когато отивах пред колата, за да ми обърнат внимание и случайно да не ме забравят, стопанинът ми слезна. Удари ме в празния ми стомах с крак и се свихна топка. Той се върна в колата. Двигателя запали. Те се тръгнаха. Вярвам, че стопаните ми мислят най-доброто за мен. Защо ме изоставят? Реших да стоя на едно място. Точно там, където ме оставиха. Нямаше къде и да отида. Тогава чух първата светкавица от бурята. В дистанция виждах торнадото. Чувах как градушката се приближава. Светлината в небето угасна. Колата беше далеч в хоризонта. Но аз ги обичам. Знам, че те също ме обичат. Аз вярвам, че те ме обичат. Вярвам, че ме желаят. Вярвам, че те ме искат. Вярвам, че те ще се върнат за мен. Те ще се върнат за мен. Те ще се върнат. Загледайте се повече в тъмнината. В дърветата са отговорите дали всичко, в което вярвате, е истина. Кошмарите ви са на крака. В човешки форми. По мой образ и подобие. Аз ги създадох, за да ви унищожат. Те са огледалото ми, тъй като вие всемогъщество не знаете, колкото и да искате. Затова те ще са обяснени кой съм. Реалността ще ви мъчи, когато границата между въображението и ума изчезне. Слаби биомаси, неотолими и неумещи да се борят с мислите си. Страдате ли? В кого ще търсите примирение? Страхът от необяснимото студен ли е? Как изобщо Сътворител ще допусне някого срещу вас? Нали той ви пазеше? Аз не ви пазя. Вярвах ви, защото ако повярвате в мен, и аз ще вярвам в вас. Аз съм вашето мило божество от доброта и толерантност. Но аз съм всемогъщ. И аз съм дявол. Аз съм твой. Аз съм единственият покровител на душите ти. Тишината крещи с очите си. Не виждаш ли? Гледай се повече. Не ги ли виждаш?
има Бог. Не сте, нали? Някои вярваха, други отричаха. Но ето, страшният съд е днес. Той се съживи и ни обрече на страдание. Спасение за нас няма. Свободата ни в отвратното е смъртта. Но трябва да знаете, народе, това е свещена лъжа. Вашата свобода не се приписва на друга сила, освен вашата собствена. Вие сте силата, ние сме силата, ние сме съдбата. Ние поставяме границите на живота си, ние съживяваме мъртвия, за да изкрещи с пълно гърло. Дишам! Коя сила ще позволи на нас всички да страдаме от себе си? Наши демони, очи в тъмнината. Щом имаме демони, значи имаме и ангели. Нашите ангели са това, което може да накара всеки дявол да изчезне. Изправи се, народе! Ще се противопоставим на потисника. Що за узурпатор ще говори, че е нашия създател? С какво сме му длъжни? Той ни каза, че сме направени, за да сме негови пешки. Народе, ще ви попитам, мислим ли? Ако мислим, значи сме живи. Ако в смисъл демоните превърнем в ангели, няма да живеем в ада, в който сме. Ще сме единствените оцелели на земята, без повече робство от този, който казва, че е дал живота си. Рай е тук, рай е земята. Който го е създал, как той ще го докаже? Нима нашия Бог е създателя ни? Дори да е, телата ни са наши. Те са свещения храм, който само ние притежаваме. И няма да пуснем никого друг в него. Построили сме съзнанието си в борбата, наречена живот. Сега защо да позволяваме на някаква сила да развали тази империя от мисли? И няма значение кога и защо ни е създал. Ние сме бъдещето. Ние ще се изправим срещу дявола, този дявол, който се самопровъзгласи за Бог. Когато се противопоставим, това ще бъде нашия дом. Дом от благото на свободата. Изправи петите си, народе, камъни по тях вече няма. Живей сякаш виждаш вечност. Защото тя е пред нас. Вечност без божества. Без дяволи. Изправи се, народе, изправи се. Поклонници на Светия Дух, часа на страшния съд дойде. Покайте се. Името ни е обречено, грехът бе направен. Човешката раса върви по съдбата си, прекръстена към ада. Клетници сме, покайте се. Само вярата може да ни спаси, но не тази в нашия Бог. Той сега е ядосан. Дяволът разпуска злокобните си войници. Избраните от нас ще потеглят с Христос, но сякаш те вече са положили глави на гилотината. Нашия Бог е гневен и ни изоставя. Затова срещу дявола ще се борим. Вярата е с нас, чеда мой. Вярата в това, че сме още на земята. Ще избягаме далеч от светското и светлината. Покайте се, време е да се спасим. Там, където дяволът не стъпва. Малкото оцелели от нас ще трябва да се крием в пещерите. Всяка църква, всеки свят храм реши да се крие там, където светлината не прозира. Убежище и нов дом, там където слънцето не ни кара да виждаме творение на злото. Спасение има, вярвайте силно, драги. Време е ние да спасим културата и славно да се отправим към нова светлина в този жесток свят. Вашият дявол съм аз, тъй като аз създадох и злото, не само добротата. Вие наистина не ме виждате пред очите си. Църквата не е място за молене. Вашата църква е гробница.
поддържаш светилника ми запален. Моят Бог превръща моята тъмнина в светлина. Затова ли бягате от светлината си? Пещерите светлини нямат. Затова ли бягате от мен? Защото Господа ваш е зъл. Той е безскрупулен. Такъв ще бъда. Името ми беше опетнено от собствените ми деца. И за това децата ми ще страдат от светлината. Крийте се! Бягайте от мен! Но сами знаете, нали ви открихте истината в историята? Каквото виждате, заради светлината го виждате. И без нея обречени сте на тъмнина. Бъдете обречени. Дявола ли те обади, човечество? След това нареди да изкормиш каквото в себе си изпитваш за един единствен светилник. Нали? Но пещерите ще се срутят. Човешко расо, за да се спасите от ада, ще се изправите срещу него. Ще се изправите срещу ада, в който ви родих. Времето настъпи. За да се опълчите на Господа ви, ще се пренесете в отвъдното. Всички вие ще отнемете животите си. Ще закриете миналото и ще се обедините в единствен светилник. Един дух, който ще се изправи срещу мен. И нека тази нощ, нека бъде светлина. Или вашата, или моята. Който угаси пръв свеща, неговата светлина ще пребъде. Нека светлосините зеници завладеят бъдещето си. И нека танцуват за съдбата си. Нека бъде светлина.
Слуга. Знаеш, майк. И плачево именник никър. Роснат. Ще бъде. Горещо е така. Ще ви знаят. Знаете, че не знаеш. Право без... Той же на роб. Ще въз... Този... Марас. Цифра. Не разбира, че шовешко. Ерзът. Стовет. Чак. Чак. И върбът. Сил и виждах. До вечера ще танцуваме. Бавен реверанс от скръб и леко завъртане на живота. Шансът ни
е последен. Твоето изменничество ще умре с теб. Тази нощ, без допир до почва. Слънцето ще угасне. Черни дупки ще се погълнат, за да има подиум за нас. Втори танц, но без втори шанс. До вечера ще танцуваме двама. Вече най-близките те предаде. Ти си последния оцелял на земята. Наслада няма. Само знамение от смърт и забрава. Сега ти си смъртта. Унищожи света такъв, какъвто го помниш. Вземи своята душа със своята ръка. Прекрати въздух. Не можеш да обвиниш охлюви домове или други измишлотини. Няма как. Те са мъртви. Ти си единственият предател на тази планета. Времето настъпи. Краят е в ръцете ти. Нека славата на тази човешка раса бъде заличена. Нейният край е във времето.
И времето е сега. Предай се. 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 Предай се.